Здравейте, уважаеми зрители, това са новините на Алфа. Аз съм Петя Кузева. Само след няколко часа в 18.30 стартира инициативата на телевизия Алфа и партия Атака Политическа академия. Инициативата предлага пълна свобода и пряка демокрация. Една листа за Европейския парламент, съставена от вас, българите от народа. От днес всяка делнична вечер ще гледате наживо по телевизия Алфа в предаването Политическа академия как народът избира и класира кандидатите. Вчера екипът проведе официалната си репетиция. Вижте ексклузивни кадри. Политиката е лоша, политиката е добра, политиката е каквато я направиш. Сега имаш шанс. Участвай в състезанието за евродепутати на телевизия Алфа и партия Атака. Спечели гласовете на публиката и замени за Брюксел да браниш националния интерес. Партия Атака предлага пълна свобода и пряка демокрация. Една листа за Европейски парламент, съставена от вас и подредена от вас, българите от народа. Всички младежи и девойки, навършили 21 години, може да кандидатстват за листата на партия Атака на сайта www.ataka.bg/избори. Автобиографии и мотивационни писма може да донесете и лично в телевизия Алфа. Всяка вечер ще гледате наживо по телевизия Алфа в предаването Политическа академия как народът избира и класира кандидатите. Без партийни активисти, без досегашни фигури. Само нови и чисти лица. Път на младите. Мъдрост и напътствие от старите и опитните. Това е Политическа академия, випуск 2019. Чакаме ви! Чакаме ви в ефира на Алфа. Точно днес в 18.30 започва Политическа академия. Още по темата и по-късно в емисията. Междувременно пък хиляди пациенти, забележете, може да останат без лични лекари от юни, предупреждават здравните специалисти. Причината е изискването джипитата да имат придобита специалност, за да продължат практиката си. По първоначални данни, около 500 лекарски практики може да бъдат закрити. За да не останат без медицинска помощ, пациентите трябва да се презапишат при джипи със специалност. Най-застрашени са отдалечените и малките населени места. За да продължат да работят, медиците трябва поне да са зачислени за специализация по обща медицина. Американските дипломати започнаха да използват само заплахи и ултиматуми в работата си, както и да налагат санкции, ако други страни откажат да изпълнят техните искания. Това заяви руският външен министър Сергей Лавров, цитиран от ТАСС. В американската дипломация сега не виждам нищо друго, освен ултиматуми, а в случай на отказ да ги приемат – санкции. Друг набор от инструменти някак си изчезна от арсенала на американската дипломация и това е тъжно, обясни той. Коментирайки думите на държавния секретар на САЩ Майк Помпео, че били необходими съвместни действия на страните от НАТО срещу Руската федерация заради Украина, министърът посочи, че американският външен министър казва много неща. –
когато понякога си говорим с него по телефона, защото не сме се виждали дълго време, той разговаря съвсем коректно, въпреки че е ясно, че не сме съгласни с повечето теми, коментира Лавров. Ако работиш като ръководител на Министерство на външните работи, тогава трябва да търсиш дипломатически подходи към различни проблеми, обясни Лавров. Съединените щати са похарчили повече от 1 300 000 000 долара за украинската армия, това съобщи пресекретарят на Пентагона Ерик Пахан. От 2014 година Съединените щати предоставиха повече от 1,3 милиарда долара за сигурност, за да засилят отбранителните способности на украинските сили и да увеличат оперативната съвместимост с НАТО, заяви Пахан пред известия. Той каза също, че Вашингтон приветства стремежа на Киев да се присъедини към Алианса. Представителите на тайните служби на Франция и Белгия са проникнали в сирийската провинция Идлиб, за да организират провокации с токсични вещества. Това заяви Виктор Купчишин, ръководител на Руския център за помирение на враждуващите страни в Сирия. Извинете, според генерала, в Идлиб е проведена среща с полевите командири на терористичните групировки на Хаят Тахрир, Ашам и Хорас Алдин, както и с представители на псевдохуманитарната организация Белите каски, водена от агенти от разузнаването на Франция и Белгия. Генералът подчерта, че според центъра на срещата се е обсъждало организирането на постановъчни снимки, свидетелстващи, че уж Русия и Сирия използват отровни вещества против цивилни. За участие в заснемането на сцените, изобразяващи ефектите от употребата на отровни вещества, е определена надница от 100 долара на човек. В същото време е възможно организаторите да използват провокации с истински токсични вещества, за да постигнат реалистичност на фото и видеоматериалите, допълни Купчишин. Той отбеляза, че бежанци и членове на семействата на граждани, които преди това са били репресирани от групировката Хаят Тахрир Ашам, могат да станат жертви на този престъпен план. Генералът също така каза, че службите за сигурност на Белгия от 14 март до 27 март са фиксирали на видео ударите на руските въздушно-космически сили върху складовете за боеприпаси на терористите, за да ги обвинят в използване на химическо оръжие. Освен това, според наличните данни, с които разполагат центърът, на 23 март под контрола на френските разузнавачи от град Серакап в селищата Хан Шейхун, Маре Хорма и Кафет Цаид, всички в провинция Идлиб, е доставен под формата на бутилки с кислород и газ отровно вещество, вероятно на хлорна основа. Купчишин от името на Руския център за помирение призова лидерите на незаконните въоръжени групи да се откажат от въоръжените провокации и да тръгнат по пътя на мирно уреждане на ситуацията в районите, които са под техен контрол. Кюрасао, автономна островна държава, както и бивша колония на кралство Нидерландия, може да стане трамплин за американската намеса във венецуелските дела. Това каза пресекретарят на Руското външно министерство Мария Захарова. Захарова припомни, че между Нидерландия и Съединените щати е подписано споразумение на 15 март, което позволява използването на територията на Кюрасао като център за хуманитарни доставки на венецуелците. На пръв поглед, отбеляза тя, този документ представлява само разрешение за представителите на САЩ да имат достъп до инфраструктурата на Кюрасао с цел да се използва изключително за предоставяне на хуманитарна помощ за Венецуела и трети държави. Парламентът и правителството на Кюрасао бяха предпазливи към тази инициатива, но в крайна сметка те бяха притиснати, обещаха им, че няма да използват инфраструктурата на държавата за военни цели, заяви Захарова. Тоест, говорейки в контекст и по отношение на реалността, Хага издаде карт-бланш на американците да използват бившата и колония като трамплин за агресивна намеса във венецуелските дела под прикритието на хуманитарни лозунги, обясни пресекретаря на външното министерство. Още през февруари френските медии пишат, че под претекст за масово доставяне на хуманитарна помощ, която е предназначена предимно за снабдяване на опозицията с оръжие и боеприпаси, Венецуела чака американска инвазия. Говорителят на руския президент Дмитрий Песков заяви, че трети страни не трябва да се тревожат за отношенията между Русия и Венецуела, а правото на сътрудничество трябва да се зачита.
Ние не вярваме, че трети страни трябва да бъдат загрижени за нашите двустранни отношения с някои страни. Ние по никакъв начин не се намесваме във вътрешните работи на Венецуела. Надяваме се, че третите страни ще последват нашия пример и ще позволят на венецуелците да решават собствената си съдба, заяви Песков. Той отбеляза, че Съединените щати присъстват в много страни по света и никой не им казва къде да бъдат и къде да не бъдат. Ето защо, разбира се, бихме искали да разчитаме на взаимно зачитане на правото ни, да изграждаме отношения с всички страни, които отговарят на нашите интереси и тези на тези страни, заяви представителя на Кремъл. Той също така подчерта, че руските специалисти са пристигнали във Венецуела като част от изпълнението на задълженията по военни договори. По-рано съветникът по национална сигурност на американския президент Джон Болтън, коментирайки пристигането на руските самолети във Венецуела, каза, че Вашингтон няма да толерира намесата на чуждестранни военни в постигането на общите цели на демокрацията от страните от западното полукълбо. Кремъл отговори на това, че изпращането на руските военни в Каракас напълно съответства на нивото на сътрудничество с законното правителство на Венецуела. Още новини ще намерите на сайта ни www.alfa.bg. Не пропускайте началото. Политическа академия. Точно в 18:30. Гледайте ни.